Да. Много по-добре от вчера, макар че пак се плаши. Не смее да се изцапа. Браво, браво, това беше супер. Бяга от топката, развърза му се връзката и се чуди какво да направи. Никой. Още не е бързо. Да. Ела при мене. Ето го, бате, тук не е гола. Ето го твой бат. Ето го, пред тебе. Сега ли почна второто? Завърши двоя на твърди терен. Виждам добре от тук, като съм разпознал сигнала на съдията, това трябва да е край на двобоя.
яви на пулта, за да ви каже резултата от двобоя, който приключи на терен номер 1. Господин Божилов ще ги отрежем от надника, както върват нещата. И това не е първа обръзка сега. Имате и да ни давате даже. Как се завърза? Двобой за трето и четвърто място. Деца годин 2014 година отбора на Арес София победи Левски и Раковски с 3-1. След минути започва срещата на първи терен. Левски и Раковски изборен отбор срещу Ливеро Сърбия. Един от треньорите на Левски и Раковски се ядоса, че им дадоха фаул. Давайте! Бяхте страхотни! Браво! Браво! Дайте тук! Страхотни! Войниците трябва кабли да се снимат. Идвайте! Айде! Ще ви снимам. Първенството си е първенство, отбора си отбора. 2-1 продължава да е резултата за Герман срещу Левски и Раковски на терен номер 2. Не чух второто по време да сте ги аплодирали, нещо да сте ги подкрепили. Хайде всички фенове, браво! Това беше центриране. Рая Митова с перфектното центриране, за да може нападателя на Герман да отбележи 3-1 за Герман срещу Левски и Раковски. Голмайстор Георги Коцев. Но аплодисменти за центрирането на Рая. Някой да клекне долу, че сте едрич, тя така. Айде, вратаря, бързо, бързо, бързо. Аре, бе, гладиатори! Тренер, застава ли ти? Аре, тренер! Кой ги води? Айде! Айде! Аре, гладиатори! Ето ги усмихнатите деца на Левски и Раковски. Айде! Браво, момчета! Айде! Под ръководството на Планката Павлов. Браво, момчета! Получават аплодисменти от фенките, наскоро майките. Браво на Павел Павлов и неговите момчета. А Герман бележи още едно попадение на терен номер 2, повежда с 4-1 срещу Левски и Раковски. Голмайстор. Тук ще трябва да пяска много, защото дамата в отбора на Герман бележи гол. Рая! Преди 2 минути изкараха гол. Рая Митова, Райче, майките е много усмихната вече, много е щастлива, да знаеш. Ще има подаръци.
се на пързалка. развързана моя връзка. Добре. Всеки ден е по-добър. Първото по време беше добре. Второто пак се пази от топката, ама... Ташко Джуниор. Още тук, бе. И са те изненади. Бях с любовница. Браво,
Бе, жестоко е. Ама виж сега играе на голямо. Ти мислиш 2016? Да. Не. Не! Браво! Спирай! Шест. Момичето изкара гол. Втори? Защо пак вкара? Да го махна? С него не ти е студено. Дате СМС. Да пускам ли? Един час минали? Еми мина ми. Да. Сега е 15-20. И дойдохме сега 15-20. Имат една минута. Как сте една седмичка? Има две, този път е 7 на 2.